Казвам се Николай Николов от село Владислав, пенсионерски клуб Изгрев. Мога да ви кажа за Лопуша. Участваме тук 5-6 години в Бреговица и с успех. Но вземали сме награди за иновация, за майстор на лопушената чорба. И Лопуш е пролетна култура, която е без пари. И заради това се правят най-различни ястия могат да се направят, като има човек фантазия. И награда взема за лопушева чорба с еленски буд по-миналата година, а миналата година награда кебапчета от лопуш. Тази година съм направил хляб от лопуш и е доста цветен и вкусен. И пак ще участваме и ще видим накрая ще получим ли нещо награда, да са доволни организаторите и въпреки че времето е малко хладно, ще стане празника, както винаги.